Снимаме. Ако не ми се види лицето, няма проблем. Ако какво да ти се види? Ако не ми се види лицето, няма проблем. Само от тялото му. Но няма се как, качва носи масичко. Ама, майко. Носи масичко. Ама намести ми мен. Лицето. Ама, ние така не се чува после. Да, по-малко по-нагоре, че лицето ми писа. Тихо. Не ми интересува. Бе, ти си Ако извадиш. искат да ме гледат лицето, ако не искат, това е тяхна Аз вина. ще сложа Абе, не знам, ако си 180 секунди. Само да кажем, че когато сме вътре в това, ще трябва да го спреш, защото при... Ако ще чуеш какво правя? Може да го спреш на пауза просто. Да, точно, защото преди Абе, това едва ли ще има ни се места? кара. Едва ли има места? Защото... Трябва да има место, бе. Това е ресторант. Какво си мислиш, че няма да има место ли? Не мога да вземем маси, чакай, че ще снимам. Снимах малко гащите нагоре. И какво като? Да си мута, баба. Не ми гледай късно. Не, нямаше разрешението й. Падна тук, ще умра. Аз има просто супер. Али, Какво бе? обратно, не. Кой бе? Чао. Коя е там? Уния там, дето ме познават. Гаджето ко? Не, А кои? дето познават Димитър. Ей, Като кай на Димитър ще ви. добре, Михайла, искаш да отидем да видим децата някой дали са си взели. Що бе? Знаеш ли какво, аз ще отида, няма значение. Нищо ще си там. Аз няма да снимам, защото да не си харча батерията. Аз ще снимам. Само едно видео ще кача и утре... Ама аз с ще музика ли е? кача. Не, без музика. На мен ще ми се чува гласа. И какво като? И на мен. И какво се чуват гласа? Абе, не Ние ме няма да интересува. знаят кой говори, защото не ви снимам. Ами, извънземните говорят. Значи тези три момчета ме познават. Тези три момчета, дето ги виждате нагоре, те ме познават. То малко по-високия познават брат ми. То с черните дрехи. Мале, видиш на лошо.